Сиренилото и църквата Успение Богородично. Глутницата на Неджипага върви спокойна, сигурна в себе си, за да похлопа след малко на кованата порта на Тодор Каблешков и да арестува размирния син на чорбаджи Лулчо. В същото време Тодор Каблешков лежи болен, измъчван от треска и мрачни предвиждания за бурята, която скоро ще се развихри по тропския български небосклон. С появата на турците болестта отстъпва. Той се измъква през кухнята и комшулка от към черковния двор и се отправя в къщата на Рашко Хаджи Стойчев. А неговата втора майка, сладкодумната Ана Габлешкова, запазвайки пълно самообладание в тия минути на върховно изпитание, поканва на почерпка на канените гости и съобразително успява да ги забуди и отпрати обратно.